Здравейте, мои приятели на моя канал Емил Христов. Моя канал е за спорт, развлечения и туризъм, но не бих искал да го политизирам, но в последните събития от вчерашния ден не мога да премълча някои неща от това, което се случи. Случи се следното. Някой каза не на омразата. И моят прочит беше каква е тази омраза, от кой и за кого. Значи моят прочит е, че омразата е от българите към останалите жители на нашата прекрасна родина, които са заедно с нас в една хубава и прекрасна страна. Това са цигани, това са помаци, това са турци, които по един или друг начин са съжителства с нас. И аз това го тълкувам като някой, който казва не на омразата. Значи ние българите мразиме останалите, които не са с православно разбиране, с православна религия. Не е така. Значи това за мен е подбуждане на етническо противопоставяне, което този, който го е направил, трябва да си понесе последствията. И този, който го е направил, много добре знае как е организирал този протест, как е вземал тази власт, какво е правил, на кой е платил. Това не е плащането не е от вчера, това е платено на кметове, на организатори и така нататък, различни нива. За това нещо бих искал прокурорите, които взимат по едни много дебели заплати, да се самосезират и да обърнат внимание на заплащане на етническия мир, според мен. Това е. Аз си продължавам канала с нещата за спорт, за здравословен начин на живот, но не бих могъл да премълча това, което се случи вчера. Благодаря за вниманието, довиждане, до нови срещи!